Здравейте! Вие гледате предаването «Училище за родители». Днес на гостя ни е един изключителен специалист, на когото проверявам грижата на зъбите на децата ми. Казва се доктор Цвети и е любимият зъболекар на всички деца. С нея ще говорим за устната хигиена от най-ранна възраст. Кои лекарства, храни влияят пагубно на млечните зъби? Влияят ли кариесите в устата на родителите и на зъбите на техните деца? Здравейте! Здравейте. Здравейте. Много се радвам да те видя. Говоря на ти, защото в наш разговор винаги се говорим така. Да започнем от там. В периода между 2 и 4 години децата много боледуват. В повече случаи това означава, че има редица приемна сиропчета, някакви хапченца, сладки тинктури, всичко, което е с много захар, ми се струва. Да. Сравнено с същите тези хапчета, които и сокове, и които ние сме приемали като деца. Как лекарственият прием влияе върху зъбното здраве? Интересно е, че именно в този градинно яслен период, всъщност децата много боледуват, защото това е първата им среща с всички вируси и бактерии, с които трябва да се сблъскат в нормалния си живот. И това е периода, в който наистина се налага да даваме голямо количество, било то, както казвате, витамини, имуностимуланти или пък антибиотици или добавки под сиропна форма, в които основното вещество всъщност е доста неприятно на вкус и трябва да се облагороди, така да се каже, с захар. И всъщност много от приемите са или между междинни хранения, или през нощта. Да. Така че този сладък сироп, реално той полепва по зъбите на децата. И най-важното, което родителите, когато дават и лекуват своите деца, е да знаят, че до 3 години и половина се формира стабилно млечно съзъбие. В този период, докато не са пробили всички зъби, те не са напълно минерализирани. Тоест, те нямат тази устойчивост, както година след техния окончателен пробив и поява в устата. Тъй като от слюнката има микроелементи, които добавят йони и стабилизират емайла да бъде устойчив на кариес. Особено в тази възраст от година и половина до към 3, когато, както споменах вече, е яслено-градинния период, се налага детето да получава такива сладки сиропчета върху недобре минерализираните и неустойчиви на кариес зъби, се получава именно стартиращ кариес. Освен това, всичките инхалации, защото много, знаете, осложненията на всички носно-гърлени инфекции, това са бронхиалните инфекции, а там обикновено се включва от педиатрите някакъв вид кортикостероид за инхалация. И, за съжаление, тези кортикостероиди отново потенцират деминерализацията, т.е. отключването на първичен кариес. И по тази причина, когато се прави инхалация, хубаво след инхалацията детето да пие водичка, да хапне някакъв богат на фибри или вода, плод или зеленчук. Т.е. да стимулираме нормалния тонус на мускулите, на езика, на бузите, на устните. Или съответно да дадем да си измия зъбите. А при нощния прием на такива медикаменти е хубаво наистина след това да изплакне устичката или просто да изпие глътка вода, за да не остане като филм тези продукти върху зъбите. Аз съм чувала, че всъщност комбинацията на висока температура, която как влияе на самите зъби, и след това приема на такова сиропче, да, подпомага още повече да полепне тази субстанция. Точно така. И всъщност тогава зъбите, когато детето е с няколко ден с висока температура, зъбите са още по-податливи на... Точно така. И ние, родителите, притеснени от неразположението на детето, последната ни грижа е да му измием зъбите. Да. Аз, между другото, точно това ми се случва, която много държа на хигиената на дъщеря ми, точно като е болна, забравям за зъбите. Тя и микрофлората в устата се променя, независимо дали се касае за дете, подрастващ или възрастен. Всяко едно заболяване в областта на ушите, носа и гърлото се отразява върху оралната микрофлора. Да кажем,
някои патогени вземат превес, които пък имат основополагащо действие за отключването на кариес. И както ти каза, високата температура пресушава зъбите, пресушава лихавицата и те стават по-податливи на тези микроорганизми, които вираят в плакта и да, които всъщност създават ниска киселинност и са отключващи елемент на кариеса. И това, когато се повтаря хронично, това наистина води до единични или множествени лезии, кариеси. И в един момент родителите казват: докторе, появи се кариес буквално тук за 2-3 месеца. Той стана видим за 2-3 месеца, нали? Да. С просто око, но неговата етиология е датирала от месеци наред. Така че, наистина, тази заболеваемост в яслено-градинния период е много неприятна, защото ако няма рана среща с заболекар или педиатър, ако не е достатъчно, нали, така, пунктуален да му направи впечатление, това наистина може да създаде голями неприятности и на детето, и на семейството. Един просто комплексен дискомфорт. Да. А има ли връзка между дефицитите по време на бременността и здравето на детските зъби? Истината е, че в училището за родители, което посещавам като лектор, и винаги при работата ми с бременни или пък с жени, които искат да забременеят и се подготвят, нали, за тази роля в своя живот, им казвам, че още преди да предприемат каквито и да е стъпки за забременяване, е хубаво да проверят дали зъбите са им здрави, дали няма някакви хронични инфекции. Тоест, една панорамна снимка и един чек при заболекаря са абсолютно достатъчни, защото хроничните инфекции в кореновите канали или в коста около някои от зъбите може да стане причина за, примерно, преждевременно раждане, или пък може да стане... Това е фокално огнище, което реално може да доведе дори до раждане на дете с по-ниско тегло. Наличието на недобра хигиена, на нелекувани зъби може да стане причина, нали, за едни такива рискове за самото дете и за самата бременност. А когато пък бременността е свързана с гадане по връщане, особено в началните месеци, лично аз с моите близнаци имах наистина много тежки първи 4 месеца. В този момент се залагат зародишите на млечните зъби. И ако бременната няма достатъчно... ако няма достатъчно микроелементи, ако наистина има дефицити, като желязо, като магнезии, като различни микроелементи, които участват в минерализацията и в структурата на зъбите, в озряването на емайла и на дентина, реално зъбите на детето в последствие излизат много слабо минерализирани. И по тази причина се появява така рано кариес. Имаме, примерно, пациенти, които пробиват му зъбите и буквално 2 месеца след това те започват да се ронят. Защото няма тази стабилност, тази инициална. И тогава как? Има ли полезен ход? Полезен ход е рана да среща с заболекар. Защото има всъщност белези. Първите белези могат да бъдат забелязани, но от тренираното око. За голям процент от пациентите зъбите са или бели, или жълти. Да. Или само жълти. Или само жълти. Но за нас, заболекарите, нали, ние дефинираме различните нюанси на бялото, различните нюанси на жълтото. И наистина можем да видим в една ситуация на 2 или на 4 новопробили зъба белезите на това дали това дете ще има проблеми. И ако има проблеми, тогава се започва много активна профилактика. И тя е понякога абсолютно достатъчно. Имаме десетки деца, при които с правилните средства за хигиена, с правилната техника, с правилните продукти, наистина може да се избегне един такъв процес на деструкция. Да. Понеже говорихме за бременност, за преждевременно раждане, ми се струва съвсем логично следващия въпрос да е за недоносените деца. Да. И имат ли проблемите с зъбите? С тях основният проблем е, че те навлизат много така неподготвени в нашия свят. И грижите за тях в първите месеци са изключително сериозни. Повечето от тези деца престояват дълго време в кувьоз и се налага да са с назогастрална сонда, която пък в последствие нарушава нормалния тонус на мускулите, на сфинктерите, които затварят стомаха. Много тези деца имат рефлукс.
При много тези деца грижата на родителя за това да е с добра моторика, да, нали, да започнат тези първични, характерни за първите месеци грижи и рефлексите да се открият по точния механизъм и да се отключат, занемаряват оралната хигиена. Освен това млеката, специфичните млека за недоносените, те са много гъсти, много вискозни, полепващи, така плътни, за да са силни, да могат тези деца да растат, да наваксат в растежа си. И всъщност много често при недоносените се случва така, че нали, улисани родителите в другите проблеми и тестове, които правят, зъбите остават на втори план. И каква трябва да бъде грижата за тях? За тях грижата отново трябва да е ранна среща с зъболекаря. Те трябва да има специфични групи продукти, които са за деца с, да кажем, с по-слаба минерализация или с опасност от такъв ранен кариес. При тях хигиената трябва да е професионалната хигиена и визитите на зъболекарския стол трябва да са много по-чести, отколкото стандартно, нали, се срещаме с децата. За да може наистина да не се налага тези деца да имат развалени зъби, заради които да не могат да се хранят пълноценно и да не наддават, защото се завърта един такъв порочен кръг. Ако няма детето здрави зъби, то просто не може да порасне, защото не се храни пълноценно. Ранната среща с детския стоматолог, както и вие казахте, помага ли за справянето с вредните навици и ранния детски кариес? Съм един от зъболекарите, които от вече почти 10 години така размахва това като лайф мотив в неговата практика, че наистина ранната среща е основополагаща. Когато доведат едно хлапе на 8, 10 или 12 месеци, което има 2 или 4 зъба, е много ценна тази първа среща не толкова с детето, колкото с родителя. Защото на тази среща ти можеш първо да оцениш каква здравна култура има този родител. Да се запознаеш с неговите навици, да прецениш дали той няма да пренесе някакви вредни навици дори от своя хранителен режим или от своята орална хигиена в хранителния режим и оралната хигиена на детето. Тоест, провеждайки един такъв разговор, ти повишава здравната култура на този човек. И той много по-пълноценно може да се грижи за своето дете. На тази среща е важно да знаеш как е протекла бременността, имало ли някакви дефицити, примерно имало ли проблеми при захранването, защото там също е един много сублимен момент. И на тази среща ти можеш да дадеш конкретни съвети на съответния родител за неговото дете, да му кажеш така. Детето има, да кажем, късия юздичка на езика или, примерно, виждам, че като вреден навик има еди какво си. Виждам, че е нужно да използваме такава четка и такава паста. Да му покажеш как да четка, как да помогне на собственото си дете. Това е както смяната на памперсите. Да. Като ти покажат веднъж как да смениш памперса или да си изкъпеш бебето, там татка е лесно. Просто трябва да ти покаже правилния човек. Да. Абсолютно е така. Ние сме провеждали и Божана е провеждала, да. Направихме с в клиниката такова интервю. Да. Така че сме показвали на нашите зрители точно как се среща тази първа среща с стоматолога детски. Добре, има ли връзка между... Пак мисля, че частично отговорихме това, но нека се пак отново да го кажем. Има ли връзка между високата кариозност на единия или двамата родители и появата и развитието на кариеси при техните деца? Връзка има просто защото, когато родим децата си, те излизат от една абсолютно стерилна среда и попадат в един много мръсен свят. Когато детето попадне в една богата на бактерии, на микроби и вируси среда, ние трябва да ограничим най-напред, нали, до минимум хората, които контактуват с него. И между другото, не случайно нашите предци така са ограничавали първите 40 дни контакта между бебето и чуждите хора. Тоест, стремежа е в първите 40 дни да се формира фамилния микробиоми в устата и в хранителния тракт и по кожата. Тоест, родителите са тези първоизточници на микрофлората, която идва при децата. Тоест, ражда се едно абсолютно стерилно дете и всичките микроорганизми идват от хората, които първи контактуват с него. Защото това са чрез въздушно капков път и чрез контакт бактерии, микроби, вируси, които ние пренасяме на децата си. И понеже кариесогенните бактерии в устата най-добре живеят
когато има разрушени зъби, зъбен камък, плака или примерно някакви фокални огнища, съвсем логично е, когато целуваме детето, когато се надвесваме над него, дори когато го храним, да има пренос на такива кариесогенни бактерии. Между другото, в Щатите беше проведено преди, ако не се лъжа, 5 или 6 години, едно много мащабно проучване. Бяха проучени около 2400 семейства. Това е съвместно с Педиатричната американска асоциация и се установява, че при тези семейства, в които има здрави зъби, има стриктна хигиена, там и поколението е със здрави зъби, има профилактика, която е застъпена още от съвсем ранно детство. И обратно, тези семейства, при които има кариозност, занемарена хигиена, загуба на зъби вследствие от някакво осложнение, там патологията при децата също е по-голяма. Тоест, корелацията е... Тук, понеже много добре знам какво ти е мнението, но все пак да кажа. Моята майка е много била обичана, била е любимото внуче на един от дядовците и той, за да не се мъчи тя да дъвче храната, я е сдъвквал и я подавал на каш. Да. И сега, какво ти е мнението? Защото аз мисля, че тия практики продължават. Даже имаш и такъв пост твой в Фейсбук. Какво прави родителя, когато дъвче храната на детето и след това дава. Ми, колкото и наистина странно да звучи, аз като споделих, на два пъти ми се е случило да бъда свидетел на такава сцена в последните 2-3 години. Колкото и абсурдно да звучи, когато го разказвам, то наистина съществува. Идеята е наистина, аз разбирам, хората искат да облекчат детето, но това не е начина, защото микрофлората на един 50, 60, 70 годишен човек е съвсем различна, коренно различна от микрофлората в устата на едно дете. И всъщност, дъвчайки храната му, ти не му правиш услуга, ти точно обратното, ти го обременяваш със своите здравословни проблеми. А освен това, детето не се научава да дъвче, не се научава да гълта правилно, то просто се храни като пате, то просто преглъща готовата храна. И това е свързано и с силно пасираните храни до късна възраст. Да. Те потенцират инфантилно гълтане, дори някои от хранителните разстройства е доказано, че са вследствие на неправилно захранване или продължително пюриране на храните. Просто защото няма нормален баланс и няма хармония в храносмилателния тракт. Да, значи казваш, че не би следвало, когато детето има вече зъби, да му се пасира храната. То е логично. Да. На 6 месеца ние започваме да захранваме децата. На 6 месеца започва да пробиват и първите зъби. Това са два процеса, които вървят ръка за ръка. И аз затова много подкрепям, примерно, захранване водено от бебето. Значи, мръсно е в къщите на такива хора. Обикновено е брутално мръсно. Но пък е здравословно за децата, защото децата създават контакта с храната. Те я усещат, могат да дозират първо, нали, дали им харесва като консистенция, като цветове. Чисто визуално подбират, започват да преценяват доколко могат да поемат, какво парче. Давят се, безусловно е в началото, но това са деца, които много по-лесно се хранят в последствие самостоятелно и не са толкова претенциозни към консистенцията, към цветовете на храната. Аз си спомням, че като захранвах моите близначки и това се смеех, че кучето ми беше станало с гръб на табуретка. Беше толкова станало дебело, защото не оставяше абсолютно нищо по пода, защото всичко, което тя поемаше от пода, бяха остатъците от децата. Да. И така че си има захранването, си има своите преимущества, но с домашните любимци. За домашните любимци. Най-добре, да. Да. Деминерализацията на зъбите, на какво се дължи и възможно ли е възстановяването на зъбки? Деминерализацията е един процес, който мога да кажа, че е нормален в устата и на децата и на възрастните, защото непрекъснато в нашата уста течат процеси на деминерализация и на реминерализация. Тоест на отдаване на йони от емайла към слюнката и обратно прием на йони от слюнката към емайла. Но когато е нарушен този баланс, тоест има привес на това да се губят йони от емайла, решетката от металната решетка, от която е изграден емайл, всъщност започва да има пропуски и тези пропуски са податливи на киселинността. И оттам, когато се наруши
емайла, целостта му и процеса започне да навлиза в дентина, се стартира кариеса. Демилизацията е обратима на ниво бяло кариозно петно. Много родители казват, нали, то моето дете нямаше абсолютно никакви проблеми, доктора, ама тук е сега, тук пи някакъв сироп, яде някаква боровинка и изведнъж аз му видях, нали, петната по зъбите. А те всъщност са били видими там, но както казвам отново, родителите не могат добре да оценят разликите в нюансите, но ги виждат, когато вече са по някакъв начин с различен от белия цвят пигмент визуализирани. Иначе демилизацията може да продължи с месеци, дори с години. Така, просто на ниво бяло кариозно петно и в един момент да се отключи кариеса. А борбата е с различни реминерализиращи продукти, но най-добрата борба е с добра хигиена и правилно хранене. Намалено съдържание на захар, двукратно миене на зъбите, съответно храната да бъде богата на фибри и да изисква усилия при издъвкване, за да може слюнката, защото слюнката е най-добрия борец срещу всякакви проблеми в устата и зъбите. Тя има невероятен буферен капацитет и така е създадена от природата, че да менажира по най-добрия начин здравето и на лигавиците, и на зъбите. Добре, беше важно да го чуем. Къде в Европа децата са с най-здрави зъби? На какво се дължи? И къде са българските деца? Тази така, в кавички слагам, статистика. Днеска бях лектор на един от най-големите форуми за зъболекари в България и точно на единия слайд бях написала, че в България, за съжаление, детската стоматология е в тотален колапс. Защото по една статистика се оказва, че българина сменя четката си за зъби годишно веднъж на 10 месеца. А в Германия сменя на 3-4 месеца. То е респективно и за децата е по този начин. Тоест, ние имаме много ниска здравна култура. Нали, не само орална, но и общо здравна култура. И наистина цифрите са много стресиращи за българските деца. Според мен е свързано с незнание, с липса на информираност на родителите. Както и съответно момента, в който децата, искайки да бъдат самостоятелни и да изпълняват, нали, хигиената сами, те нямат тази мануалност и нямат тази, нали, прецизност да почистват зъбите си. Така че родителите никога не трябва да оставят децата сами. До 10 години аз включително моите близначки ги контролирам. Ако не през ден, то през 2 дни как си измили зъбите. А до 6-та година трябва всеки ден родителя да е този, който да подпомага и да контролира детето. Българските деца са в много така неприятните и високи проценти на кариозност. Примерно между 2 и 5 години кариозността при децата е около 45%. Между 5 и 7 кариозни зъба имат децата на 6 години. Това означава, че почти всичките им нови кътници са с кариеса, пък всеки втори 18 годишен има някакъв развален или подлежащ на вадене зъб. На вадене. Тоест, наистина статистиката е стресираща. Иначе, добрите практики са естествено скандинавските страни. Както и мога да кажа дори и щатите, защото там при тях на много високо ниво е профилактиката. Те имат стандарти, при които наистина детето започва фурна профилактика още докато в отробата на майката. Разбира се, това са практики, които, за да могат да се приложат, трябва да има стриктен контрол и на бременната, и на подрастващото дете. Т.е. трябва да се наблюдава, да се знае какво количество фур, как се поема, съответно какви са дневните дози, дали не се превишава, дали не са по-ниски, каква паста се ползва, каква техника. Т.е. наистина се изисква една много сериозна профилактична програма и те го имат. И по тази причина техните показатели са доста добри. Да. И това подпомага всъщност възрастовата стоматология, защото тези общества са с здрави зъби. Няма такъв разход за
за лечение. За лечение. Аз от тебе съм чувала, че но съм забрала коя страна са въвели от понеделник до четвъртък децата да не ядат. Пак в скандинавски страни. Да, никакво сладко и сладкото си позволява петък, събота и неделя. Да, даже... Между това аз въведах вкъщи такова правило. И това е много полезно. Да. И аз вкъщи го имам подобно правило. Да. Имаме дни в седмицата, в които ядеме сладко. Просто защото... Ако си сещате, ние като бяхме деца, нямаше такъв свободен достъп до сладки неща. И това по някакъв начин ни е съхранило с по-здрави зъби от тези на нашите деца. Да. При нас сега в момента, отивайки в магазина на касите, детето има на една ръка разстояние... Положението е пандемично. Прелива. Да, прелива от захар. И захарта всъщност се явява една така зависимост. Една нова зависимост, която, за съжаление... Ако ние родителите не възпитаме в децата си нали, правилната култура, няма кой друг. Добре, и на финала на нашия разговор сега да кажа. Доктор Дучева прави близалки. Сега къде си чула ти за болекар да прави близалки? За първи път. За първи път чуваш, нали? Идеята е, че трябваше да има продукт, който да може да достави удоволствие, сладост на децата, но с... съдържание, което не води до кариес и не разваля зъбите. И всъщност намерихме заместители на захарта. Тя е една много интересна история, но истината е, че когато търсиш нещо, то, или то те намира, или ти го намираш. И всъщност така се случи, че намерихме в Пловдив, в университета по хранително-вкусовия университет професор Хаджикимов, с който много искам да му благодаря, който ни помогна да направим рецептата, да забъркаме съставките и да получим наистина един продукт, който може да бъде ползван от деца и от възрастни и не предизвиква кариес. Сладък и без кариес. Да. Добре. Много се радвам, че имаш предприемачески дух. Страхотно е. Няма как, трябва да мислиме. И ще позволиш децата ни да ядат сладко, без да правят кариес. Да. Благодаря за това интервю. Благодаря от мен. Доктор Цвети беше наш гост. Какво представлява училищната тревожност? Тревожността е естествено състояние на организма и тя е свързана с усещането ни за сигурност и спокойствие. Когато обаче е преувеличена, тя води до едно усещане за предстоящо катастрофично събитие и детето или възрастният го възприема като заплаха. В детска възраст тревожността има много измерения и училищната или изпитната тревожност е едно от тях. Изпитната тревожност се свързва с всички очаквания за нещо негативно като преживяване, което ще съпътства детето. То е свързано с всичко в училище. Самото пристъпване в училище, учебния процес, как ще се представя пред другите, отношението ми учител-ученик, ученик-ученик. Свързано е с усещането ми за достатъчно готов ли съм да се заявя пред другите ученици. Когато имаме училищна тревожност, всъщност ние винаги го свързваме с нещо негативно от предстоящият ни ден в училище. Първо да кажем за първокласниците. Постъпването в училище в първи клас е събитие, което е съпроводено с много еуфория. И за възрастните, и за децата. Цяло лято детето чува, ще бъдеш в голямото училище, ще бъдеш ученик. Но какво означава това за едно дете? Че от детската градина просто отива в една голяма сграда. За него в началото това е да бъдеш ученик. Когато обаче тръгне на училище, той се разделя с родителите си и тази раздяла вече не е онази в детската градина, защото там играта е водеща. Тук на преден план изпъкват уменията, усилията, които полага, това, което показва като следа в тетрадките и детето трябва да се научи на новите изисквания на средата, на новите очаквания, които имат учителите към него. За някои деца това е много трудно, особено когато всичко е насочено към постиженията. Ако едно дете получава в тетрадката не се справяш, пиши по-четливо, върти се, всъщност родителите насочват
фокуса си към неумението на детето, а не към преживяването му. И когато в стремежа си учителя да сподели с родителя какво не се случва, отстрани изглежда, госпожата се оплаква на мама. Ако не ходя на училище, няма да има оплакване. Пети клас е нов етап от училищното обучение. Децата трябва отново да се адаптират към училището. До четвърти клас са били под грижата на един учител. Те имат в себе си усещането какъв ученик съм, какво мога да направя, но новите изисквания по всички предмети, които се увеличават, а учителите, всеки един от тях има свои изисквания. Трудността идва от тук. Как аз ще се представя пред изискванията на всеки един учител? Мога ли да го направя? Има много по-плахи деца, които имат знанията, уверени са, когато са вкъщи. Мама ги е изпитала, урока могат да го разкажат и когато ги вдигнат, всъщност блокират. Блокират, защото са пред погледа на този нов човек, пред погледа на учениците, пред погледа на новият начин, по който трябва да заявят своите знания. Първото, което родителите чуват, е отказът. Не искам да ходя на училище. Но всъщност той е неаргументиран и родителите не го приемат като основателна причина да не ходят децата на училище. В училище децата често искат да излизат до тоалетната в час. Разсеяни са, не се концентрират, отказват да работят в час. Всъщност този отказ обикновено не е свързан с това, че нямат желание, а по-скоро с трудността, която имат, но не знаят как да покажат. Вкъщи родителите могат да наблюдават затваряне на децата си. Нежелание да говорят за училище, не само за оценките или за това какво се случва, а дори и за взаимоотношенията с връстниците. Понякога се наблюдава промяна в съня, промяна в храненето. Всъщност всяка промяна в поведението на детето, без значение от възрастта на детето, показва, че се случва нещо във външната среда и то не знае как да се справи с нея. Много често децата се оплакват от главоболие, болки в стомаха, болки в гърлото. При посещение при лекар всъщност се оказва, че няма никакъв медицински проблем. И другото, което забелязват родителите, взимат децата от училище и вкъщи изведнъж децата вече оздравяват. Първоначално родителите го приемат понякога като прищявка, понякога започват да се ядосват, но истината е, че когато имаме психосоматични преживявания, децата наистина усещат тази болка. Понякога тревожността е толкова голяма и незнанието как да се справят с това, което предстои, е толкова неясно за тях, че води до повръщане, буквално пред прага на училището, което отново предполага, че детето ще бъде прибрано вкъщи. Това е начин то да се съхрани от това, което следва, от неизвестното, от начина по който ще се заяви пред другите, от неувереността, че може да се представи и пред връстници, и пред учители. Защото много често, когато говорим за психосоматика, учителите казват, той е много тих, много е затворен, не говори с никого, но тревожността към учебния процес се отразява във всички аспекти в социалната среда на подрастващите. Преди всичко, да не игнорират проблема, да не го омалуважават и да не го иронизират, защото много често децата чуват голям си или гавиш се, какво правиш, друг прави ли като теб, т.е. те не търсят причината за това. Посоката е да се открие какво всъщност възпрепятства и какво води до нежелание на детето да постъпи в училище, да се заяви по някакъв начин. Много често родителите насочват вниманието към изпитаха ли те, колко имаш, какво каза госпожата и пренебрегват въпроса как се чувства днес. А всъщност отговорът на този въпрос може да доведе до разбирането какво всъщност преживява тяхното дете в училище.
Тревожността, както казахме, е естествено състояние и тя ни е необходима. Това, което можем да направим е да дадем знание на детето, че тревожността им помага. Когато кажа на едно дете, всъщност с какво ти помага тревожността, задавам въпрос, обикновено нямам отговор. Подавам. Тревожността ти помага да си малко по-бдителен и да покажеш всички знания, които имаш, примерно преди теста по математика. Защото изпитната тревожност е свързана с едно усещане за неуспех преди събитието да е настъпило. И когато децата усещат това нещо, усещането им за провал е наличен и те блокират и не могат да дадат своите знания и умения, за които са полагали някакво усилие. Това, което родителите могат да направят, е да насочат вниманието си към усилията на децата, към увереността им, че ще се справят, да им позволяват да грешат. Защото много често училищната тревожност се свързва с онези деца, които са така наречените деца перфекционисти. Те трябва да получат най-високата оценка, трябва да бъдат похвалени, трябва да се справят по всичко. А истината е, че можем да грешим, можем да имаме пропуски, можем да си позволим понякога половин час да почиваме вместо да наблягаме върху учебниците. Така че родителят е добре да дава и тази възможност. И да грешиш, нали, научиш какво ще научиш от грешката, която си направил. Това, което родителите могат да направят, е да съсредоточат вниманието си всъщност в кой предмет или кое е онова, което води до затруднение. Давам пример. Консултирах майка на първокласник, която каза, че цял месец и се обаждат да взимат детето от училище. На въпроса в определен ден ли е, в определен час ли е, тя каза не всеки ден, без значение по кое време. Когато отвори да види програмата на детето, се оказа, че да, всеки ден го взимат, но часът преди който детето се оплаква от болки в стомаха е писането. Защото много често получава червения химикал, пиши по-четливо, пиши по-красиво, внимавай повече и всъщност това внася в детето тревога, аз пак няма да се справя по писане. На помощ идва болката в стомаха, мама го взима и той пропуска часът по писане пред госпожата, защото мама не пише с червен химикал в къщи. Родителите могат да насочват вниманието си към емоционалното съзряване на децата. Да назовават, първо да разпознават, след това да назовават емоциите си. Защото едно дете, което има тези умения, всъщност има и знание, ако аз се чувствам тревожен, защо се чувствам тревожен, с какво мога да, примерно, неутрализирам до някаква степен тази тревожност. И това може да се учи от най-ранна възраст, още от детската градина, преди децата да постъпят в училище. Но винаги помага опита на родителя да получи отговор, всъщност, кое е това, което те затруднява. Защото ако детето може да отговори, без да очаква оценка, без да очаква критика, всъщност решението ще бъде много по-лесно и за двете страни, съответно и за учителката, която ще знае как в училище да подкрепи детето. Юношеството е един много специфичен период, през който всички преминаваме. Юношеството започва на 10-11 години с така нареченият предпубертетен период и се очаква да приключи на 17-18 години, но е много индивидуално по какъв начин ще започне и по какъв начин ще приключи. На 10-11 години първото, което всички забелязваме, това е промяната в тялото, физическото съзряване. И децата го виждат, и родителите го виждат, и децата не могат да направят нищо. Те имат своите очаквания, какво искат да бъде тялото им, но темпът на развитие при всеки е различен. Важно е да кажем, че физическото съзряване не върви ръка за ръка с психическото съзряване. Много важни тук са думите на родителите и как те ще се отнесат към порастването на своите деца, защото понякога хуморът им не е добре прият от децата, затова думите са много важни. Следващият важен момент, това е възрастта 12-14 години, когато децата възприемат себе си като сексуален обект. Всъщност, тук е малко по-трудно за родителите, защото искат или не искат, децата им съзряват и започват да гледат на себе си по различен начин.
отново думите на родителите са много важни и тук отново психическото и физическото съзряване не се движат ръка за ръка. Можем да наблюдаваме едно дете, което е стигнало при момчетата, например, метъри 65 и 70, а всъщност поведението си да е все още много незряло. Следващият по-бурен и по-важен етап, това е възрастта 13-17 години и тук думата е бунт. Бунт срещу родителите, бунт срещу учителите, бунт срещу всички авторитети. Но този бунт не е целенасочен. Той е свързан с трудността на юношата да заяви себе си, как иска сам да взима решения, много често не му се позволява. И всъщност отстранина се наблюдава като едно постоянно противопоставяне срещу хората около тях. Следващият последен етап е 17-18 години, когато се очаква психическото и физическото развитие вече да са някакси ръка за ръка. Децата имат усещането, че знаят в каква посока биха искали да тръгнат и как да се развиват, но все още нямат пълната отговорност, която пълнолетието им предполага да вземат. Първото, което наблюдават, това е промяната в тялото. След това идва всичко, което децата казват, а то е свързано. Няма, не искам, не мога. Много често децата остават зад вратата на стаята, затварят се в себе си, спират да търсят родителите като източник на знания, като източник на информация, не се допитват до тях, когато имат някакво затруднение. Групата се явява водеща като значимост, като значим фактор в взаимоотношенията с децата. Понякога се наблюдава драстична промяна в облеклото. Чрез начинът, по който децата се обличат, те искат да заявят: аз съм, не съм като вас, имам свое мнение. Понякога децата проявяват промени в поведението, в смисъл храна, сън. Всъщност, безсънието, което ние възрастните наричаме безсъние, при тях е начин на живот, защото нервната им система търпи все още развитие. Мозъкът се развива и това води до една изкуствена превъзбуденост, която ги провокира да остават до 1, 2, 3, а не защото искат да се противопоставят на своите родители. Идея, че каквото и да се случва, настъпи ли пубертет, настъпи ли юношеството, настъпва бунт. По какъв начин обаче ще настъпи, никой не знае. Скоро консултирах майка на 7-годишно момче, което каза: представате ли си в момента какво прави, а какво ли ще е в юношеството? Тоест усещането ни е, че не знаем точно какво следва, но то ще бъде драстично и ще бъде много бурно. За повечето родители е трудно да направят крачка назад, защото те искат да знаят какво прави детето, къде ходи, с кого ходи. И да, това е важно, но детето се опитва да извоюва своята автономност и това води до мълчанието. Това води до по-скоро несподеляне, а не криене къде ходи или какво прави. И трудността на родителите се явява в това да бъдат на една крачка зад детето, да позволят да прави своите грешки, защото като цяло родителите се опитват да предпазят децата си от грешки. Но юношата е готов за това. Той е готов да взима решения, дори и грешни. Готов е да експериментира с решенията, които взима. Готов е на всичко, което предстои. Въпросът е как ще го извоюва в общуването с родителя. В своята фантазия всеки родител знае: искам детето ми да учи, искам детето ми да общува с такива и такива хора, искам детето ми като порасне да следва своя път, но, нали, пак имаме едно но, в какви граници да попадне. Казвам очакванията, защото всъщност детето е индивидуалност и да, ние го възпитаваме спрямо своите виждания, но то иска да покаже своите интереси, своите знания, да покаже колко е различен от мама и тате.
Много често давам една метафора на родителите, че юношата е по средата на един мост. От едната страна е детството, за което юношата вече е голям. От другата страна се намират възрастните и отговорностите, които носят, но юношата все още няма тези умения, за да ги поеме. И седейки по средата на моста, всъщност той дори започва да влиза в ролята на хамелеон. В детството ще бъда такъв, какъвто ме познават. В света на възрастните ще се опитам да бъда възрастен, но това е много трудно. Трудно е, защото юношите търсят отговор на въпроса кой съм аз, какъв е смисъла на живота. Всъщност това е въпрос, който много често ми е задаван. Защо сме тук? Защо трябва аз да слушам, а те да не ме слушат? Нали има едно усещане за несправедливост? Всъщност родителите е добре да минимизират това усещане, да изслушват подрастващите, да им дават аргументирано отговор, когато искат да чуят нещо, а не защото аз решавам, защото още не можеш да взимаш решения. Защото това дистанцира децата и родителите. Навършвайки 18 години, юношата става пълнолетен в България. И по закон той добива всички права, които имат родителите му. Но това, което пропускате, че наред с правата имат много отговорности, за които трябва вече да мислят, и всъщност последствията не са за родителите, а са за тях самите. И когато това го изговоря с някой навършил пълнолетие, защото какво казват те? Ама аз вече съм на 18. И въпросът е, и какво следва от това? Нали, каква е разликата? И като попитам, а какви са последствията, е как какви? Аз съм на 18, нали? Тоест, нямат усещането, че нещо се променя. На 18 години в България децата все още са в училище, което също не им позволява да поемат тази отговорност. Но един студент, който учи, който работи, който може да поеме отговорност за своите действия, за решенията си, може да бъде автономен, вече би могъл да се нарече пълнолетен, възрастен, но при някой това се случва на един по-късен етап. Това вече не е тяхното дете. Това е някой, който търси отговор на въпроса кой съм. Това е някой, който иска да заяви себе си. Аз съм и съм различен от теб. Понякога насочвам вниманието към онзи период, в който родителите са били на възрастта на децата им. Защото много често ние толкова строго сме влезли в собствените си обувки, че забравяме преживяванията си, когато сме били юноши. И когато върна родителите в тази тяхна възраст, всъщност чувам, майка ми, баща ми, някак си успяват да се... По-лесно стигат до децата си в този етап, някак си усеща се едно разбиране. От друга страна задавам въпроса, проблема, който идват, всъщност на кого е проблем? На вас или на детето? Защото ако стигна до извода, че май проблема е техен, не толкова на детето, насочваме вниманието към тях, а не към проблемното поведение в кавички на детето. Понякога си позволявам през хумора да кажа честито, пред вас стои един самостоятелен, изграждащ се, автономен човек. Готови ли сте за това? Отговорът не винаги е да. Вижте какви теми гости сме ви подготвили в следващото издание на Училище за родители. Здравейте, аз съм Антуанета Лейдъм и съм посланник на психичното здраве. Гледайте ме в Училище за родители по Евроком. Здравейте, аз съм Александрина Георгиева. Гледайте ме в предаването Училище за родители, където ще се говорим за деца и технологии. Това беше всичко за днес. За още интересни видеа може да посетите Facebook страницата Училище за родители. Всичките ни епизоди са качени в YouTube канала на предаването и на сайта на телевизия Евроком в секция предавания. Разделяме се с пожелания за здраве и нека бъде мир!